Какво ще готвиш, Андре? Днес ще готви сали. Пожелавам ти успех и се оправи. Благодаря. Днес ще приготвим една веган пица, която е доста различна, без лактоза, без глутен. За блата ще използваме картофи, като тук е важно да са сварени добре, да се бъркат самите картофи, за да активираме нишестето. След което добавяме оризово брашно, което е напълно безглутеново, за да се получи хубаво тесто, еластично. Омазняваме хартията, с омазнени ръце вземаме тестото. Разточваме го само на ръце, без точилка. Гледаме да няма дупки. Печем като нормална пица на високи температури. След като запечем от тази страна, ще я обърнем на другата страна, за да може да се опече от двете страни. Както виждате, има доста приятни балончета, които по никакъв начин не отстъпват на нормалното тесто. Тестото е готово. Слагаме от нашия доматен сос. Гледаме да не прекаляваме. Поръсваме с тиквички, репички. Всеки може да избере каквито иска зеленчуци. Идеята е да ви е вкусно. В случая аз съм избрал тези зеленчуци, понеже са най-добри в сезона, когато снимаме. Поръсваме с босилек, може и магданоз да поръсим. Поръсваме с риган и връщаме пицата за малко във фурната, колкото да умекнат зеленчуците и да се смесят ароматите. Пицата ни е готова. Тестото е доста хрупкаво за зехтин. Гъби, пресни печурки. В случая нашите печурки имитират италианските салами. Мисля, че се получи прекрасно пицата. Отнема 10-15 минути, а се получава доста ефектно.